Аз съм Черния Хикс. От тук нататък вече така се казвам. Днес ще правим реакция на песента "Животът е игра" на Павел Колев и Ицака. Да почваме. Аре, качи ли си? Какво става? Качва се. Аре, до кога ще чакам? Ще чакаш. Добре, както виждате, песента като за начало става интересно, защото сте едно ще стане бой. И така. Аре, какво направи? Готово. Качи ли се? Качи се. Хайде! Както знаете, тази песен много ми харесва и ако някой не знаят, тази песен се снима в студиото, където са снимали и Черешка. Има реакция в канала на Супер Ради. Супер Ради се казва, той е най-добрият приятел. Един от най-добрите приятели. Ай, да продължаваме. Който може да рапва без ноти, без тон. Сърцето му тъпка в ритъм по няколко пъти. Ема Стоун! Бие ги 2 на 0, обръщалка 3 на 2. Нема нужда от берба, то злата ни подба. Играчи по-голям. Добре. По-големи речи. Добре, Павел Колев. И Ицака, ако видите това клип, че направете клип защо изобщо каза играч. Това като навикливия виц, пак са ми елементарни готини. Всички цветове ги знам за разлика от Чарли Танев. Синьо, сиво, лилаво, бяло, зелено, червено, кафяво. Както виждате, много яко направено. Все едно тук Павел е много навътре в морето и го влачи кораб. Това е яко, защото яко е. Ти си в нещо, гледаш небето на лодка си, пръската вода, лятото, като е топло и така. Това му е готиното. Хора, ако някой знаят смисъл това студио ли е, да студио, просто море, което снимат клип студио, не знам, ако някой от вас знае да напише долу в коментарите, моля ви. Дина, пази се, иска да бъдем заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, добри, че запознахме се, на здраве. Съм не съм на сън или пак съм на я. Песента всъщност е доста хубава. Това вече не го знаех. Аз не се слушал цялата песен. Просто някой път не искам. Не знаех, че дори са в казино. Вау! Чукти ли го, хора? Той каза, ще го хвана ли?
го знае. Това е Pokemon Go. Тая игра беше толкова интересна преди. Вече много ми омръзна. Сега Clash Royale ми е по-готина. За да ръкъпара конечо. Ако пак ти товарят направо ги пращаме на мотигаря. Батерията ги навал. Добре хора, това ми е всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, струшете лайк бутона и пишете коментари. До скоро!